Казвам се Султан Мустафова, от България съм, град Омуртага. От дълго време нося очала. За клиника iStar научих от бивш пациент, приятел и от интернет. Пристраших се и посетих тази клиника. Операцията ми беше вчера, днеска мога да виждам без очала идеално. Благодарение на тази клиника и страхотния екип, виждам света с други очи. Препоръчвам тази клиника на всеки, който има нужда от лазерна корекция. Страхотен екип, страхотна клиника. Благодаря им много!